Бен 10 се завръща. По-голям, по-готин и по-лепка. Омнитриксът има собствено мнение. Преди не е правил това. Нови съюзи са сформирани. Кевин Левин има суперсили. И стари приятелства са загубени. Къде е дядо ми? Къде е? Светът на Бен 10 се е променил завинаги. Аз съм вътре в Омнитрикса. Дори и най-великият герой не може да успее сам. Трябва някой да пази планетата. Мисля, че това сме ние. Дошло е времето на героя, умножено по 3. С Бен 10 извънземна сила. Утре 17:20 по Останете на линия! След малко ще преследваме злосторниците заедно с Батман! Дръзки и смели! Само по Cartoon Network! Останете с нас, приятели, защото шансовите рисунки са тук! Следва по Cartoon Network! Каним всички приключенци! По Cartoon Network следва Самурай Джак! Какво ли ще прави днес този легендарен самурай? Продължавайте да гледате Cartoon Network, защото следва единственият и неповторим Робот Бой! Грабнете лъжица и се пригответе да забъркате перфектната рецепта с чаудър! Следва по Cartoon Network! Останете на линия, защото следва изпълнената с приключения Бакуган игра. Само по Cartoon Network! Оставете вилиците си, вземете лъжица и загребете дълбоко в любимата купа на чаудър. Следва по Cartoon Network. Останете пред телевизора. След малко ще играем на котка и мишка с Том и Джери по Cartoon Network. Останете с нас! Ще се присъединим към момчето, способно да се трансформира в извънземни. Това е Бен 10 по Cartoon Network. Следва по Cartoon Network Самурай Джак. Напускаме острова за минутка, но ще... Нова Вестроя е освободена, но Бакуган битката далеч не е завършила. Крал Зенохелд създава... Ако обичате сладко и искате да живеете с гори от близалки и морета от лимоната, точно за вас са невероятните неприключения на Flapjack. Следва по Cartoon Network. Мирът никога не трябва дълго във Вестроя. Бойците са тук, за да опитат да го върнат. Бакуган бойци в действие, нова Вестроя. Следва по Cartoon Network. Внимавайте! Тези пилета са готови да защитят света на Васаби в Кунг-фу пилета! Само по Cartoon Network! След малко по Cartoon Network двубоят между Джак и Ако продължава в Самурай Джак. Останете на линия, защото след малко битката между доброто и злото продължава в Самурай Джак. Следва по Cartoon Network.
Седнете пред телевизора, защото следва Cartoon Network кино. Останете с нас, само по Cartoon Network. Битката започна. На чия страна си? Междузвездни войни. Войните на клонираните. Следва по Cartoon Network. Секретните Сатърдей. Следва по Cartoon Network. Следва по Cartoon Network. Добрият Ед. Следва по Cartoon Network. Невероятните приключения на Флапджак. Следва по Cartoon Network. Бен 10. Мислиш, че познаваш Бен 10? Помисли отново. Този нов ли? Още ли ги броиш? Толкова много извънземни изглежда, че Омнитриксът ще се претовари. Явно хубавият му часовник започва да изостава. Героите нямат почивка. Лошо. Откъде ти да го погледнеш? Бен 10 извънземна сила. Днес Злото показва истинското си лице в решителната битка. Днес само по Cartoon Network. Реклама. Останете пред телевизора, защото следва изпълнение с приключения Бакуган Маратон. Само по Cartoon Network. Останете, защото след малко по Cartoon Network ще се учим как да готвим град Марципан. Следва Шаудър.